преди малко играхме, обаче му се бъгна на него нищо в рапса. Добре, бате, сега съм още по-тъп блок. Преди бех фенс и се скрих ето тук. Сега съм някакъв Ам, супер тъп блок. Дет не знам Какъв? къде да се скрия. И аз не знам. И... Това ти ли си? Кое? Ти си такова ноутблок ли? Полето? Не, Какво си ти? ни казвам. Кажи бе. Кобал. Аз вече взех меч и не И знам аз къде се скрия. Кобует. Ето Аз съм се кобует. пъхам. Пайжна. Чекай, то Здраве. даже не е солиден блок, бе. Мъга. Окей. Аз чакам да стана солиден. Омага, ще ме види, ще ме види, ще ме види, ще ме види. Почина ме бие. Овца, брат! Хайдър съм. Не, сикър. Сикър си, не си хайдър. Да, бе, свам. Хайде, пускайте ме. Ако ме намериш, има би. Хубаво. Казваш, че си пажен, така ли? Да, ама не ма би. Са, клип снимам, сега не дейте. Пусна ме. Къде си? Ще ме убиеш, не. Няма да те убия. Като тръгнеш само напред, накрая, в последната къща. Оп. Убих го. Убих един такъв. В коя къща? Последната. След зелените глупости. Да, аз се подскачам. Убих някакъв Стоунфа. Виждаш ли ме? Не. Зад мен има такова. Къде се скрих, брат? Убих един. Кажи къде си? Не ти казах последната къща. Там Добре, розова, синя. не ги знам, аз на минимапа ги виждам отгоре. Дето е игрището. Ще да пуснем това. Зад Игрище. една къща има игрище, май баскетболно ли, не знам. Ясно. В тази къща си, така ли? М? Ето, баскетболна. Баскетболна. В тази къща си. Да, не си. Не. Минах ли покрай тях? М? Да. Кажи къде си, бе? Ама няма да те бия. Айде, добре, в другата къща, дето е игрището. Ма вътре ли? Да. Защото аз в момента съм на игрище. Добре, какво си? М? Паежи. Да. Аз бех тука. Лъжиш, че си паежина. Пайжен съм, ще видиш. Ама, където е игрището, прескочи оградата и ела в другата къща. Дето е на ъгъла, последната. Чай, сега ще минем през това. Отзади в мъничката къща. Идваш. Дето е от Iron Block. Да. Здравей, пич. Това ли си? Индиан би. Това си ти. Да. Всеки ще разпознава кое така мине под теб. Знаеш що? Беше се бъгнало и беше все едно блокче и отдолу и отгоре и отстрани и отсекъде имаше по едно пайжено. Ето не си така бъгнал. И си по-светъл от другите. Аз че... Идва един. Че да шифнем. Къде се завре, брат? Да те убия. А? Да те убия. Що? Те. И па токени да взима наше. Как беше това? с шоп. Не знам какво беше. Завърх се в теб.
Паяжната ми е като на метал, човек. Ето, сега е така. Сега е така. А сега? Сега си солиден. М. Затвори ми вратите. Тия беха отворени. Нищо. То пак как се е наврал тук? О, лагнало, бе. Долу да има разкрият. Виждате му Да те, да те разкрия ли? Не, не, не. Окей, аз сега ще оглеждам за... ОМГ слайм, бой. Преди малко ме нападна мен един. Сега ще разглеждам за места за определени там. Ти като ме нападна един слайм, човек ще да ме премести от място. Да, един минаваше покрай мене. Аз в мен имам 8 болчета, сега ще дойдат и ги мет. И без това има 3 секунди, ще убия. Не, не. Йо. Ма ми трябват токени, брат, аз съм убил само 2. Да, то би аз. Фърли ми ги така горе. На ти. На Голстон. Не може да смята. Ето в мене са. Виждам. Щупи и редстон. Направи си една стренка. На колко кръв си? На фул. Фул. На фулт. Един идва, бягай! Мале, ще ме издадеш в последните секунди. Не. Ето тук има един. The hiders have won. И хора, това бяхме ние. Това беше не. И очаквайте нов клип скоро.